Претоварени от впечатления, направо претоварени, сме вече в Луковит, където е парка, който Ачо обзавежда и пуска скоро време. Луковит. Музей на изкуството. Да не се ритна по главата, докато кашлям. Вижте, всеки път се изумявам, когато видя такива. Да. Когато видя такива измишльотини. Знае се, за теб не се отнася. Люпеха си семки, хвърляха си фаса, ама вече им се стори чисто тука, трябва да е в кошчето буклук. Е, в тази хубост на готово, нека сме добре дошли отново. Пак да дойдеш тук и пак на чисто, а в душата ти да е лъчисто. Радва ли те хубостта природна, кани за постъпка благородна. Е, бе, кой го писал това, бе? Ме това... Атанас Звездинов. Кой е Атанас Звездинов? Кой е? Да. А, Атанас Звездинов, да. Е, това е. Това е не е българин, бе. Това е не от България. Тук се озеленява. Виждате. Днес насадих поне 10 ябълки. Навсякъде, където ям ябълки, круши, семките ги събирам и после ги разнасам някъде из България, където хода и ги стъпквам там в земята. И ви съветвам и вие да правите такова, за да може тази страна след 10, 15, 20 години да е изключително с плодни дръвчета. И където да се обърнеш, да има плодни дръвчета, да има такава красота, каквато ще изме известно време тук. Вече ще погледнете изкуствено езерце. Това миналия път не знам дали го имаше, дали го нямаше. И тук вътре има два лебеда, Ромео и Жулиета. Миналия път ги снимахме. Горе някакви крави ход. Тук няма рибари. Езерната къщичка. Вижте гъбка. Направена гъбка чешма. Направена от камъни. Още една гъбка ВЦ. Видя ли, че е чешма? Да, да, видях, да. Туалетна. Да, туалетна, направена на Флингстон, да, туалетна, Кенеф, да, добре, продължаваме навътре, ето там, вижте, това сме го пропуснали, пак от камъни, елфче, елф от камъни. Тук нещо измишльотино от бетон от камък. И продължаваме навътре. Пейки. Вижте сърца. Сърце малко, сърце по-голямо, сърце по-голямо, сърце по-голямо, сърце по-голямо, сърце още по-голямо. А това е знака на богомилите, както казва сестрейшена. Ма тук е много богомили, бе. Ма много богомили с каруца да ги...
Да. Лампа с къщичка за пиле. Кой не е си работа, той е. Не, трябва да е много луд да фърля пачки пари тук и труд. И да идват хората да цъкат тук и да фърлят, да люпат семки. Да люпат семките. Велики. С хубавите коли. С скъпите коли. Дето като им погледнеш физиономията и вътре като картоф. Невероятно. Невероятно. Представете си го това след няколко дена. Да, след няколко години. А видя ли там на жълъда отгоре? Да, видя. Бето са мустачките, това е къщичка, да, къщичка за пиленце. Ето поръчката. Ето, наръчно криви прозорци, не че са не могли да бъдат изправени. Да. Каруцка за мечти. Бе, каква е каруца за мечти, бе? Не е каруца, е каручка. Ето там още една езерна къщичка и там живеят ето два ги, лебеда. Ето ги лебедите. А, ето ги лебедите. Ето ги Ромео и Жулиета. Ето ги. Ромео и Жулиета. А, имаха дружелюбна купашка. Ромео и Жулиета. А това така, там има къщичките, да. Видя ли Ромео и Жулиета? Докато ги има Ачо, нещата ще се движат. Изчезнали Ачо и всичко от там нататък ще се срине и ще се загуби. Само красивите неща. Само красивите неща показваме. Да, ще показваме само красивите. Ето, сега задълбахме в ниските вибрации. Добре. Нямам думи, направо се досвам за собственото си бесилие и неспособност да създам такова нещо. Кой път тури от тая дълна тук? Кой път тук посадил цветята път тук? Път тук... Ма каква? Ме нямат си работа такива големи.